Скъпи приятели, в това видео искам да ви споделя за нарцисичните майки и техните дъщери. Какво се случва? Ако вие сте дъщеря на нарцисична майка, вероятно като дете сте се чувствали много недостатъчна. Вероятно сте имали страхове, съмнения в собствената си важност и значимост. Вероятно сте усещали, че майка ви никога не ви харесва и никога не вършите нещата както трябва. Винаги сте били критикувани или пък сте усещали нейната завист по отношение на вас, ревност също, или пък е имала страшно много ревност по отношение на взаимоотношенията ви с другия ви родител, здравия ви родител, който може би ви е подкрепил и се е опитвал да изгради здравословна връзка с вас. Може би сте усещали, че любовта на вашата майка не е достъпна за вас, че тя емоционално не е достъпна, когато вие имате нужда от нея. И това ви е карало да се чувствате, че вие сте отговорни и вие сте виновни за това. Може би сте се чувствали грешни, че нещо е сбъркано с вас и това ви е карало да изпитвате вина. И оттам се появява и срама, че нещо не е наред с вас. Но искам да ви успокоя, че това не е ваша вина. Това е причина, тази причина е свързана с неотговорността на вашата майка, защото вие сте дете, което има нужда да бъде обичано, да бъде подкрепяно. Тогава сте били дете, разбира се, да бъде утвърждавано, да усеща, че е значимо, че е важно и че е центъра на Вселената за своята майка. Крайъгълният камък тук е вие да започнете да вярвате на собствената си важност и значимост, че заслужавате любов и уважение и че може да приемете, че също като останалите хора имате тъмна страна и понякога си позволявате да танцувате с нея. Да, вероятно, докато сте били в тази позиция на тъмната си страна, може да сте наранили някого, може би сте го наранили повече, отколкото ви се е искало, но се е случило, защото всеки един от нас прави грешки. И тези грешки са валидни и важни за всеки човек. Заради това е хубаво да дадете съчувствие и съпричастност на своето вътрешно дете, да го подкрепите по този начин, по който то е имало нужда, но не е получило тази подкрепа от собствената си майка. За тази цел е хубаво да се научите да разбирате емоциите на това дете, да разбирате нуждите му, да ги приемате, а не да ги дисквалифицирате така, както някога е постъпвала вашата майка. Видеото има продължение, защото темата е много обширна, много дълбока и има различни аспекти на проявление на това да сте дете на нарцисична майка. Включително и в взаимоотношенията с вашите партньори, какви партньори избирате и как точно се привличате от такъв тип партньори, които също ви нараняват и цикъла на нараняване се повтаря. Не забравяйте да се абонирате, да ме следвате и да харесате видеото. Оставете коментари, ако нещо ви интересува. Благодаря ви.